Здравей! Сега ще разберем движението змейка. Приближаваме се много близо до стената, дори може да се облегнем на нея. Краката са по-широко от раменете. Започваме движението от главата, накланяме я надясно, след това накланяме и горната част на тялото надясно. И сега ще разгледаме най-трудния момент отделно. Поставяме лявата ръка отстрани и с нейна помощ изместваме гръдния кош надясно. С лявата ръка натискам в дясната страна и така се получава изместването. Страхотно! И сега сгиваме дясното коляно, докато лявото остава равно. Това принася тежестта върху десния крак. След това комбинираме движението на гръдния кош и коляното. Гръдният кош надясно и едновременно сгиваме дясното коляно. Едно. И чудесно. И започваме от начало. Глава, наклон на торса надясно, изместване на гръдния кош и сгиване на коляното. На този трети етап раменете ми отново са паралелни на пода. Главата е също изправена. И последното движение, тазът отива надясно. Сякаш бутам нещо. Това е 4. Бум! Едновременно с това лявото коляно се свива, за да бъде по-комфортно и плавно. Отначало още веднъж. Глава, наклон на тялото, гръден кош и коляно и бедро. Още веднъж. 1, 2, 3, 4. Супер! Сега правим същото наляво. Поставяме дясната ръка отстрани и изместваме гръдния кош наляво. Правим наляво. 1. Супер! И сега лявото коляно сгиваме. Сгиваме, изправяме. Отпускам се напълно. Тежестта преминава върху левия крак, сякаш падам. И едновременно с това извествам гръдния кош наляво и сгивам лявото коляно. 1. Сега правим отгоре. Накланяме главата наляво, накланяме торса, изместваме гръдния кош и сгиваме лявото коляно и накрая тазът прави удар. Сега и двете колена са леко свити и гледат напред. Още веднъж. 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Браво! И сега ще правим същото под музика. Так, готовы. Будет все очень медленно на 2 счета. Готовы? Вправо. 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вырастаем наверх, стоим. Сейчас то же самое влево. 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отлично. Еще по одному разу. 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хорошо. И в левую сторону. Потом будет чуть быстрее. 7 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отлично. А теперь на каждый счет. 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4. Хорошо, еще по одному. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4. И давайте попробуем без остановки. 1, 2, 3, 4. Наверх. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. И еще по одному. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4. И импровизация.